Здравейте, приятели! Аз съм Николов, Астрофокус Академия и 7 дни за връщане към личната сила. С нас отново е Кремена Радулова. Здрасти, Креми! Здравей, Ясене! За седмицата коя? Седмицата от 15 до 21 март. Супер! Благодарим ти за този вид подкрепа, който ни даваш. Съвсем различно е да знаеш, че имаш приятел. И то приятел, който разбира, приятел, който те превежда по пътя. Да знаеш, че това, което се случва, не се случва само на теб, а се случва на всички. И на всичкото отгоре да знаеш, че по този път на трудности имаш приятели. Това е уникално усещане. Така че ние ти благодарим, че си наш приятел. През тези седмици и вече месеци бихме казали, така че уникално е усещането да знаеш, че имаш на кого да звъннеш, уникално е да знаеш, че има кой да ти каже, ами да, разбира се, че е така, причината е такава и такава, изчакай още малко или сега е момента. Кажи сега за какво е момента тази седмица, моля. Ами, айде първо и аз да кажа много благодаря за това, че имам такива приятели, които ми дават сила, защото много често всеки един от нас, независимо дали знае нещо или не знае, има нужда от сила и от подкрепа. И това, че знаеш, че винаги има на кого да звъннеш и на кого да се облегнеш, и който да ти каже струва си това, което наистина можеш да правиш и го правиш добре. Красно. Така че благодаря аз за това подкрепяне и за тази звездна сила. Седмицата, за която говорим, започваме на 15 март, средата на месеца, и първия ден от този период е пред новолунен. Предполагам, че повечето от вас знаят за силата на новолунието, която на пълнолунието, която продължава цели 3 дни. Това е периода, в който нашите емоции, съответно течностите в организма ни, които са много голям процент, те започват да се, образно казано, да излизат навън. С други думи, това е период на очистване. Затова в повечето енергийни системи и практики периода на пълнолуние е период, който е много подходящ за лечебно гладуване и за освобождаване от токсините, включително токсините и в мислите ни, не само в тялото. Това пълнолуние, което настъпва на 16 март в неделя, е едно пълнолуние, което е много важно за нашето физическо пречистване, защото то засяга два знака, които са свързани от една страна с това как да служим на физическото си тяло, т.е. Луната ще бъде в знака на Дева и Слънцето знаем, че е в знака на Рибите, което е свързано с нашето духовно тяло. Т.е. това е времето, в което ние служим едновременно и на физическото си, и на духовното си тяло и успяваме да преподредим по този начин нашата система. Т.е. тази седмица от 15 започва един вид с подготовката за това как да се пренаредим. Време за преподреждане, за намиране на път в хаоса, в който се намираме. Да. Поне някой от нас. Така, седмицата започва с два доста предизвикателни дни, 17 и 18 март, в които наистина ще ни е нужна много така голяма сила, концентрираност и подкрепа от приятели. Какво се случва тогава? Ами, случват се едни интересни космически аспекти, които общо взето ни провокират към действие, към вземане на решения. Решения, които няма да са ни много лесни, но така или иначе просто трябва да действаме. Тоест, казваш ни този път не да изчакваме, ами да си действаме? Ами, трябва да решаваме нещата. Не да ги оставяме просто да се случват, а да им дадем тласък. Добре, кое да води в този момент? Какво ще ни посъветваш? Как да вземем решението? Решението да трябва да се осланяме на партньорската си връзка, може би, или по-скоро на мнението на другите, на собствената си наблюдателност и на нашата интуиция. Защото това е един период, който са акцентирани кардиналните знаци, а кардиналните знаци са свързани с нашата способност да тръгнем напред. Добре. Така че това е периода, в който Луната намалява през тази седмица, т.е. той е много подходящ за включително за диети, за изчистване, както казах в началото, за освобождаване, дори за отслабване. Това е един период, в който трябва да довършваме нещата, които сме започнали.
И интересното в тази седмица са две неща. Първо, че Меркурий влиза в Риби, и второ, че Слънцето влиза в Овен. Две съвсем различни енергии. Меркурий влиза в Риби на 18 март, което естествено ще ни даде малка така заигравка на ума. С други думи, хубаво е да бъдем конкретни, да не се отвличаме в много сложни теории. И Слънцето влиза на 20 в знака на Овена, който е свързан с действие, начало, започване, искра, ентусиазъм, неща, които ни носи пролетта. Така че това е подготовката вече за пролетта. Добре. Седмица на сила, действие и ново начало. Чудесно, супер. А това означава ли, че е добър период за осъществяване на нови проекти или от гледна точка на бизнеса, какво ще ни кажеш? Ами, тъй като в повечето случаи, за да започнем нещо ново, ние се интересуваме дали Луната расте или намалява. Нали? Това не е основната отправна точка. Този път Луната, тъй като тя започва да губи светлината си, е по-скоро време, в което трябва да реализираме нещата, които сме започнали. В смисъл да вложим енергия в реализацията на вече започнатите ни проекти. Добре. Окей. Ами, значи, време отново за нашите съвети за сила. Изключително подходящ период да завършим всичко, което сме започнали. Много добър момент за работа с дневника. Значи, вадим един лист или вадим си таблета и си разписваме какво постигнах през този последен цикъл. Защото, нали, пак, всъщност, ние започваме нова година от Овен. Именно, да. Тоест, какво сме постигнали и от точката на индивидуалността сега завършваме в един необятен безкрай, нека да кажем. Какво сме постигнали през целия този период, 12-месечен, защото е дошло времето за нов цикъл. Това е един момент на обобщение и не забравяйте, новата пролет означава нов живот. Тоест, това е период на прераждане в известен смисъл и точно в този период ние имаме възможността да завършим нещата, но не забравяйте, най-важното е да ги завършим в ума, т.е. да направим един вид рекапитулация, едно обобщение, какво постигнахме, какво не успяхме да постигнем, кое оставихме зад гърба си и кое искаме да продължи напред. Понеже ще влезем в Овен, Овен е пак един момент за самодефиниране, себеопределяне. Какво ще искаме да вършим, какво ще искаме да сме, какво ще искаме да имаме. Това е времето за здравословния егоизъм. Много добре е, когато разграничаваме кое е наше, кое искаме да бъде живота ни в конкретиката, да знаем и кое не е наше. В този план това е периода да разберете кое искам да продължа да правя, кое искам да продължа да съм и съответно какво да усилвам. Така че ние сме с вас, не забравяйте, че вашата личност на сила ще бъде поставена на изпитания. Периода на изпитанията е изключително добър за онези, които тренират личната си сила. Не се поддавайте излишно на емоциите, се опитайте се да се дисоциирате с това, че вие сте своите емоции. Опитайте се да разберете кой е този вечен компонент, отново свързано с рибите. Кой е вечният компонент, който ще премине през, нека да кажем, всички видове смърт, за да продължи отново и отново, като семето на живота и искрата на живота. Така че ние сме за вас в този път. Участвайте в нашите програми, завръщане към личната сила, направете въпросите. Сега започва отново група, която е работа с сила за карма, сила за семена. И така, развивайте се, разберете как се прави свят, разберете как се твори съвършено аз тук и сега. Ние сме за това с Кремена, нали така? Ние сме тук именно за това. Добре, желаем ви успех и до следващата седмица. До следващата седмица от мен.